Морате, не, чакай се. Спри, махни се! Да, на всичкото отгоре ти казах какво съм. Идей! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карис Мод, където ще играем нещо, което не сме правили от наистина доста дълго време, а именно Криеница. Тъй като във Fortnite Криеницата в момента не работи, за GTA малко трудно се събираме и затова решихме с монстъра да направим Карис Мод Криеница. Така че, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И си извадих слушалките без да искам. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, аз се крия. Така, мале колко хора има. Старах топка, брат. Бейсболна топка, ако YouTube не се лъжа. YouTube 1, YouTube 2, какво? А, това са YouTube канали. Така, чакай. Как да вляза, бе? Искам да стана и та малката топка. Старах малката топка. Майко, брат, аз съм... буквално едно кръгче. Отивам на фитнес. Чай сега това последно даскало ли е или е... Але, тия се събуждат! Тия се събуждат! Как да те спектейтвам? Не знам, ама... Е, сега си брал лайката, мани. А, ето. Даде ми. Я да те гледаме сега. Виж къде съм. Ти си предмет, нали? Какво си? Да, топка! Не те ви... Чакай малко. Не леле! Чакай, ага, чакай! Пуц! Тихо! Тихо, че... Гере, какво става? А, така, би тази гиричка, би! Маняк, тука сме трима! Това си е мъртъв си. Бягай, пред тебе, зад тебе! Не те видя никой. Не, аз, мене всички чакаха да ме подгонят. А, гонят те. Затвари вратата! Защо не му затвориш вратата? Защото не мога! Не мога! Па ми е, бе! Не мога! А, тук е добре, тук е те очаква. Ох! Айде! Между другото, може да влезеш в басейна и там мисля, че ще е невъзможно да те оцелят. А, да бе, да. Чакай малко, чакай да се успокоя, че... Майчице мила... Че... Трябва да ми покажеш къде е тази топка с следващите рундове. Така. О! От тука мога да гледам през стената и... да си помагам, да читвам. Не е нещо ново, така че не се радвай. Хе-хе! Ох! Чай малко да си почина, че направо аз преди малко ставам. Пуса ми вече стара 300, брат. О, горкия компютър, гледай какво му направи, бе. И кафе машината. Въй как го изнесе. Аз не вярвам да оцеля, между другото. В смисъл, твърде много хора са търсещи. Гледай какво става. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 търсещи. Айде, някой го изръгаха. Забиз. Виж го, той вади нещата от вендинг машината, бе. Крадец мръсен. Аз един друг крадец виждам на баскетболни топки. Ами, чакай малко. О, не. Вече, охо. Усещате. Бомба! Ще върна бомба! Бягай! Няма бомба. Няма бягане. А, тя вярно ли бе, батко? Само да ти кажа, че за теб има един човек също. Да, знам. Опитвам се да го изчакам, за да вляза тук. Че си покашоните! Тука ще види! Тихо бе, маняк! Тихо бе! Имаш късмет, че масичките отдолу имат преграда да не се вижда. Те не те видяха, бе Шадо Хекс! Няма да много прескочиш! Затворих им улицата! А, вратата! Това си мисли, че се въртиш в кръг. Брат, виски животните мръсни! Много са! Издумкаха! Според мен ще е изключително разумно да влезеш в трупа на този. Чакай. Бързо, влез сега, няма те видят. А, така. А дали на неговия кран има труп тука? Ако няма, ще бъде бати фейла. Еми. А, ти от тук си взел топката. Не, от съвсем противоположната посока. О, усещам, че някой ще тества този труп. Много скоро. Брат, виж ги! О, не, усещате се. Ау! Още един как труп! Как не умря? Леле! Ама то ми се пуска таунт, като седи на едно място. Виждаш ли отстрани как нещо зарежда? А, не. Това таунт ли е или... не знам.
Не знам, но мисля, че правиш морга върху себе си. Аз съм си спрял музиката по принцип и не чувам. Не, ми аз не чувам. Чакай, колко сме живи? Двама или трима сме живи. 26 секунди имаш, така че печелиш според мен, ако не направиш някакво. Дишам! Айде, аз качи върху една от електронните игри. Айде, да, ти шляпна два шамара, не искаш ли? Айде бе, нищо няма ти стане, стига бе. Значи искам няма да никой. Започна перфектно. Това е най-доброто начало, което няма съм правил някога на криница. Няма нищо по-перфектно от това да се качиш една от игрите. Отивам и ще вляза в... Ей, тука, вкарвам. Кош, айде. GG. Да не, каза току-що, че вкара кош. Еми, вкарвам дупка, звучи грешно. Не знам. Кош ми звучи по-грешно на билярд. Добре, давай сега. Пускай ме! Еми, то се сменя мапа. Чакай, това първото човек е тази първата карта, я помня. Айде, монстъре, търсиш ме! Ще ме намериш ли? Чебурашка мръсна. Ти се съмняваш в мен. Ми да. Че дреката ми малко се е набрала, вата коста. Всичко днеска е срещу мен. О, не ми дава да стана това, което искам. Мамка му, нямам време! Какво искаш да станеш? Тъпа косица, спри. Ще пострижа накрая, а не искам. Добре, намерих това, което тъ... О! Монстър с револвера, батко. Не! С помпа бързо! Така. Добре, сега си взимат нещата, това е добре. И се отварят и врати. Е, сега си брал лайката, вече някакъв ме намери с бомба в ръка. Вече някакъв ме преследва. Нямам търпение да те видя, как се мята бомбата? Не знам. Чакай, аз и не те убих, не те ли убих аз? Монстъре, ще ти изпапам. Как се трансформираш? Е, ама се. Малко бъгва. Не, дешко. Айде, му. Айде, игра, дай ми го това. Дай ми това, което цъкнах! 10 секунди, монстре. Не, ще ти изям газа. Не, стъкнах се, умрях. Unstuck. Удивителна unstuck. Какво не те чух? 3, 2, 1. Аз идвам, не ме интересува за теб, нали знаеш? Ти преди ме уби. Или поне се опита. Не бях аз, моля те, не съм готов. Къде си, бе? Къде си? Жаба! Бате, как не ме виждате още? Често ти казва. Арчър! Моля те! Не беше тази чашка. Тя не ме виждат, не знам какво се случва. Може би аз съм бъгнал както другия пич. Чакай, може би това е начина. Ами не знам, обаче имаме хил, от което не ми харесва. Васе... Има ли хора около тебе, бе? Да, много, много, изключително много. Къде? Ще ти кажа даже какво съм, защото не виждам смисъл да не ти. Аз съм бъгнал стол. Бъгнал стол? В голямата зала или? Огромна зала. С много компютри. С много компютри и много кабинети. Ами ти си някой от тия тука столчета, значи. Ма моля ти се, не ме убивай мене. Ето аз съм тръчил този компютър. Бутни ме малко. Маняк. Не мога, затова съм заклещен. А ти ме телепортираш, бе! What the fuck, монстъре! Еми, мисля, че има само едно решение. Не, чакай. Поне остави за десерт. Айде, изчезва тук. Знаеш ме къде се, знаеш къде мога да намериш. Чакай, ще те затрупам. Я верно. Чакай, ще натрупам. Е, не мога да вдигам стол, бе. Мога само монитори. Така, стой са. А, така искам най-хубавата гробница. А ти той отдолу ли си? Леле, ама ти ги изстрелваш, ти си като руската армия. Аз съм горния стол. Не знам. Боже, как е възможно, само аз мога се заклеща така, често ти казвам. Как можа да взимаш... Исках тази чашка синята, дете бутна на земята. Тихо. Няколко пъти не успях. Еми хора, може да се насладим на самотата и безличието. Тук има някой. Ще се върна, когато стане нещо интересно. Така. Брат, сигурен съм, че в тия кенеф има някой. Брат, сигурен съм, че при мен не се случва нещо. Бате, аз дори не мога да се трансформирам, на мен вече играта ми дава само да ги взимам. Другите неща. Идва човек. Не знам, аз идвам да ти изгърбя обаче. Моля те, не, чакай сега. Спри, махни се! Да, всичкото отгоре ти казах какво съм. Идей! Монстре, успех ти пожелавам, маняк.
Искаш ли да ти дам един успех на тебе, бе, бате? Сега ще видиш моят успех как ще се превърне в твоето нещастие. Можеш ли да ме оставиш да оцелея, да съм жив, да си красивея? Бях можех, ама... привлекателен на това място. Можех, ама нямах желание. Трябва да ми щужи. Ай, човек ли, бе? Добре, аз се скрих. Отвори се! С кой добре, той не може да е толкова снагал. Мале, ако ме беше убил, щях да му се изплюя в очите, ти казвам. Не знам, обаче той маняк влезе 1000 пъти при мене. А, някакъв бяга! Дистанционно! Дистанционно в голямата зала! О, чакай, намерих си един знак. Не бе, братко, искам да го убия. Дистанционното, хора! Давай, бе, това се знам къде си. Не знаеш къде съм. Така, наляво или надясно ти пусна бомбата, яко. Почвам да бегам, бате! Къде е то? Къде е то, къде е то, къде е то, къде е то? Шатла? Майко мила! Не знам дали беше ти, обаче някой си беше сложил оръжието в главата ми. Да не се е върнал. Не бе, батко, няма нищо. Може би бях аз всъщност, ама не съм видял да бягаш. Ако беше в офиса... Е, сега си брал майката! Лей! Чувствам се като в Украина, маняк! Ето ти Украина! Не, майка, как умряка! Съм уби се! Метнах я достатъчно далеч. What the fuck? Така, време okay, е да се време за бомба. А, нещо, аз нищо не ти направих. Бомбичката на хава любимка. Мене ми бъгна и ме телепортира. Моля? Маняк, що ме телепортна, бе? Маняк, защо питаш? Къде е дистанционното? Аха! Не мога да ти кажа. Не, не е това. Аха! Вече съм дистанционно! Салама, малеко, монстъре! Дистанционното не издържа на бомби, нали знаеш? То нищо не издържа на бомби. А. Някои неща издържат. Аз съм много зле. Не видях ти в тази стая, човек, и влязох в нея и така започнах. Така. Така. Не, да търсим дистанционно. Монстъре, виж са! Аз ще включа един много голям, много много голям, а чакай, те са 3 телевизора. Има още 2 компютъра до мен. И един човек с оръжие до мен. Не знам кой е, но ще му изям! Няма да игра! Гащите! Ще му изям гащите на този човек. Какво? Защо? Не умря! Ох, майко. Защо бомбата се пуска с такова закъсение? Тя нарочно са го направили, тяхната сенка. Къде ме тиш, бе? Монстере, ти ли си в унази стаята с много това друго дистанционно? Здравей, братчето ми! Абате, аз го уцелих и не го убивам. Ти ли подскачаш? Да! Виждам те! Хелло? Монстере, излез от тази с компютриче. Ще те заболят бате, очите. Бате, не е честно, то дистанционните дори не са с... Те не са с едно хелло. Ти ли си по коридора? Виждам го, не мога го оцеля. Много съм далече. Стъквам се навсякъде. Вратите се отварят с закъснение. Всичко е закъснено. Ало, някой си изтреси тук много тежко. Леле! Братчето ми! Братчето ми! Леле, видяха го! Умря. Аз се чувам те. А, дали чуваш мен? Май не. Не си бил ти. Ето тук има нещо. Ето тук има нещо! Бате, много си малък, не мога да те вижда през цялото време, бе! Къде се сгубняса? Къде се сгубняса? Тука си още. Дженкинс! Бате! Отвори вратата, бе, затворете тия тапанари. Не знам, обаче ще падна от смях. Чакай, мук. Тоя тапанар ще затвори ли? Е, сега си брал лайката. То не ме видя! То не ме видя! Къде си? Маняк, вие не може да сте толкова слепи. Кълна се. Да, ти не може да си толкова малък. Не.
То пич ме настъпи 5 пъти. Може би съм бил пак аз. Не! То ме настъпи 5 пъти, уби братчето ми. И па колко братя имаш? Не знам. Ох, майко. Колко човека сме живи? Бате, тя моя да умира, ти сля, аз им бе по 4 с помпата. Я да се разкара това нещо, това не струва. 4 вика. 4, по 4, не. По 4. Ако ти изписва минус 4, това значи, че на тебе ти сваля кръв. Монстър, ти, ти ли си в стаята с трите такива бюра? Дългите. Да. Отгоре ли си? Ха? Не. Наляво, надясно. Така, какво е стара? Монстър е. Монстър е. Нали знаеш, че аз не съм в тази стая? Лук! Ама аз не съм в тази стая! Издадаха то дете тука, млакни ме, бате! Там няма никой. Има, млакни. Виж го! Подскача, миличкия! Къде отиде, бе? Тръгвам си. Ти си по-нисък от бюрата и не мога да те видя, брат. Абе, ти... Не е много ми е кеф как ти мина 10 пъти покрай мен. И аз те блафирах, аз бях в стаята. Много ми е кеф, колко шивалки нямам бомба. Бях в стаята. И най-вероятно този саунд. Най-вероятно този саунд аз го издавах, защото нямаше никой друг. Дяхте, не мога да оцеля обаче, защото си дребен. Добре, определено на мен нещата ми се получиха в повечето ситуации и... Съм адски доволен от това, което стана. Надявам се вие, ако е така, искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Може да се абонирате за канала ми, ако сте нови, и разбира се, може да напишете каквото си пожелаете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!